Невероятно предложение от Туби. Самсунг E630 с изящен плъзгащ се панел. Елегантен външен високоговорител. Диктофон с до 6 часа запис. Камера със светкавица и функция «Виж кой се обажда». Само в Туби. 399 лева с ДДС. Без симкарта, обвързващата с оператор. 100 лева по-ефтин от където и да е. Или на изплащане. Магазини Туби. Да бъдеш мобилен.